най-много се радва, не знам защо. Защото имахме 4 човека, които искаха да дават водно кръщение. 3 бяха. Но начало. Когато отидохме там горе, станаха 9. И аз викам слава на Тебе, Господи. Знаете ли, водата беше просто добра. Най-вече аз усетих, не знам за това. И слава на Бога, че още един път вземах водно кръщение. Радваме се сърцето, да. Радва се сърцето ми, защото наистина Божията душа се увеличава. Радвам се. Повече ще се радвам, ако сме заедно и да прогресираме заедно за Бога, да служиме заедно за Бога, да работиме заедно за Бога, защото в един дом Словото на Бога казва, че съдовете за почетна потреба са златни, сребърни, дървени и пръстни. Но аз вярвам, че ние сме от златните съдови за почетна употреба за нашия Господ. Амин. Искам да благодаря също за моите брати, за моите сестри, че те са родени вече в Господа. И знаете ли, сутрината моята жена всеки ден има затруднение с мен да ме забужда. И знаете ли, алармата ми, брат Митко каза, брат, в 4 сутринта да си в църквата. И аз казвам, брат, може ли половин час да закъснеем? Той казва, може. Обаче аз си правя алармата на 4:30. Жена ми да дига 1 час. Знаете ли, дявола, той ревнува, защото в същия ден, днескашния ден, той ревнува, че ще се спасят души, които ще вземат водно кръщение за Господа. Знаете ли, натискаме този сън, абе искам да си отворя очите, не мога. Жена ми вика, ади моля да се стане, аз викам, ставам. Обаче не ставам. Знаете ли, Господ ми дърпа, дявол ме натиска. Знаете ли, слава на Господа, Бог победи днес отново, не само в моя живот, но и във вашия живот. Амин. Бъдете благословени.